Ами доволен съм от победата. Не съм чак толкова много доволен от играта на отбора, въпреки че номинирахме през цялото време срещу един много тега свеж отбор на Пирин, млади футболисти, които до последния съдийски сигнал се опитваха да играят и да не... И опитваха се да ни пречат първо, след това и да ни отбележат гол. Имаха такива моменти в края на матча. Иначе, като цяло, пак повтарям, контролирахме през цялото време матча и голово, и създавахме много ситуации. Мисля, че през второто по време трябваше да отбележим поне още 3 гола, поне, казвам, защото доминирахме тотално в дадени моменти. До отбелязването на третия ни гол. Но аз мисля, че отбора ни е изцяло, почти цяло нов отбор градиме. Това са 9 нови футболиста в нашия стартов състав. И не е лесно да направим отбор, хем да печелим, хем да играем красиво. Поради тази причина аз съм доволен от това, че спечелихме, и то с разлика. Едно наистина доста по-силно второ полувреме спрямо първото. Физически ли стояхте по-добре от Пирин или имаше някаква друга тайна? Не, аз мисля, че ние имаме по-добрите футболисти. Във всяко едно отношение ги превъзхождаме и играем и на собствен терен, така че отбелязахме и гол, но ние и първото по време можеше да отбележим повече от един гол. Определено сме по-добри отбор. Това е разликата. И пак ви казвам, радостта е, че правим един нов отбор на практика. И с мачовете съм убеден, че ставаме по-добри. Имаме на разположение и добри резерви, имаме равностойни футболисти, така че всичко зависи от нас самите. От мене, от футболистите, от цялата група футболисти. Поздравявам ги за мача, защото видяхте, че Манев влезе от пейката и направи разликата през второто по време. Ако запазиме този колектив и този дух на победители пред цялото първенство, ще бъдем наистина един от кандидатите за първа лига, безспорно. През второто полувреме Пирин успя да създаде някои положения, наистина липса на концентрация, може би, или някакво моментно разсейване се получи в отбора? Ами, да... От всичко по-малко. Вече след като победихме 2-0, много се забавихме с третия гол. Според мен трябваше по-бързо да вкараме. Имахме ситуациите да вкараме трети гол. И оттам дойде и лекото отпускане, подценяване на дадени ситуации. Естествено и лека умора. И пак казвам, че това се дължи на усилията на момчето от Пирин, които буквално до последния съдийски сигнал искаха да ни отбележат гол. И ми играеха отворен, открит футбол и ни затрудниха максимално. 6 гола в 2 матча от началото на сезона, доста убедителен старт. Допуснахте 2 гола в Ловеч, но това не променя факта, че отбора умее да бележи. Това ли ще е основната сила на Царско село през сезона? Ми да, естествено, аз където да съм тренер на каквото и ниво, искам отбора да играе атакуващо, да търси вратата и да вкара гола. Това е. Благодаря ви. Нещата така ще се. Ще направя всичко възможно да бележим във всеки матч.